Утро добро, ученици! Ус! Днес показа какво трябва да прави, когато някой иска нападне. Ти тук ела. Не се страхувай, задай. Всичко наред. Всички знаят ти смел. Сега, този млад задай решил нападне мен. Той ще атакува. Показва. Това не е смешно, ученици. Предполагаемо той иска нападне мен. Знам, че това не е възможно, но той предполагаемо иска нападне мен. Готов ли си, млад задай? Приготви се да ме нападне сега. Това беше нов урок, ученици. Всеки задай трябва да знае кога някой иска нападне него. И да предотврати този зъл акт на насилие. Ус!